Какво мислиш за презентациите до сега? Харесаха ли ти? Допаднаха ли ти? Ами харесаха ми, да, бяха добре подготвени, бяха направени за моята възрастова група и смятам, че нали, смисъл хората си свършили работата да привлекат вниманието на студенти като мен и млади хора, които още даже са в училище. Абсолютно. Относно менторството, ти имаш ли си ментор и ако не, искаш ли да имаш? Ами нямам си ментор. Бих казал, че искам да имам. Да, искам да го усетя това, да видя какво е да имам човек, който е стигнал до тази точка, до която аз някога искам да стигна и той да ми може да ме насочи към този път реално някога. Супер. Днеска за кое си най-развълнуван да видиш и да чуеш? За професия инфлуенсър, което е последното. Да. Разбира се. Доста хора до сега това са отговорили, така че хайде да ходим да ги гледаме.